След като през сента загуби при своето гостуване на Олимпик Тетевен с 3-1, вчера след обяд Локомотив Мездра посрещна на собствен терен коравия тим от борческото ловешко градче в кървав мач от 25-я кръг на шампионата в северозападната В аматьорска футболна група. Въпреки че все още не може да разчита на услугите на контузения централен нападател Аспарух Цанов Паро, още в началото на двубоя подмладеният отбор на старши треньор Семко Горанов установи относителен териториален и игрови превес и на два пъти чрез новото попълнение Виктор Софрониев, бивш юноша на столичния Левски, дори можеше да открие резултата. Вместо това се стигна до 28-та минута, когато след колективна грешка в отбраната на железничарите, седмицата на жълто-белите Мирчо Мирянов от непосредствена близост изведе гостите напред. До края на първото полувреме се запомниха един страховит изстрел на Ралин Цанов в десния страничен стълб и отново негов неуспешен опит технично да прехвърли вратаря на тетевенци Георги Кирчев. За участ на локомотивци 3 минути след почивката опитният Адриан Гайдарски доведе нещата до 0-2 с бомбен шут от около 30 на метра, изненадал неприятно стражът на мездренчани Калоян Попов. 10 минути по-късно обаче напористият Николай Начев Боци проби устрено през центъра от задна позиция и с техничен удар от границата на наказателното поле върна домакините в срещата, за неописуваме радост на около стотината зрители на управителния съвет на железничарския клуб. Между впрочем на трибуните бяха кметът на общината Иван Аспарухов и наставникът на Ботев Враца Пламен Николов. В 64-та минута голмайсторът Николай Начев бе на път да се превърне в герой на матча, но за съжаление на местните почитатели на Цар футбол пропусна да възстанови статуквото. Все пак 79-та минута с страховита топалка от близо 30 на метра в стил Никола Котков, златната резерва Николай Нинов препарира слисания вратар на Олимпик Кирчев и върна надеждите на запалянковците за нещо повече от безличното равенство. И понеже явно този ден Господ бе мездренчанин, 6 минути по-сетне ветеранът Бойко Краев развити защитата на изпадналия в делириум отбор на темпераментния селекционер Стоян Димов, последва топовен изстрел и с добавка от малкия пеналт Ивайло Станков Бъдъна оплете кожаното кълбо в мрежата, оформяйки крайното 3-2. Така не без помощта на Фортуна, червено-черните постигнаха своята 8-ма победа в шампионата и трета през пролетния полусезон, което ги затвърди в средата на таблицата. 9-то място с актив от 28 точки и голова разлика 34 на 38. За отбелязване във вчерашния двубой бяха и множеството картони, вдигнати в атрактивния, но нервен сблъсък. 4 жълти за домакините и 2 за гостите, като секунди преди последния съдийски сигнал, не особено убедителният главен рефер Борис Георгиев от Монтана дори си позволи лукса да покаже пресилено пътя към съблекалните на плеймейкъра Николай Нинов. На Връвгергьовден Локомездра гостува на Опашкаря планинец Априлци, а идната неделя 13 май приема от дома Локомотив Горна Оряховица.